Микс Ломан Браун, Супер Харко и Тетра Хикс Б. Всичко е от градината. Всичко. Хлеба е от Лимец. Само това е от Хималай или откъде знам там, хималайска сол. Чайте, и това е от градината. Това е мъка, на село е мъка. Ей, птички, стига сте вече пяли, де. Умръзнахте ми. Не мога да се наеда на спокойствие от тия птички. И какво да правиш? Мъчи ме се.